Знаеш ли кой създава ледовете между нас? За мен. Големите разбирачи от музиката. Тая е номер 1, другата е най-добрата. Ти си кралица, царица. За мен няма състезания тук. Тук трябва да има името, стила. Ако тръгнах ударно с първия си албум, изобщо нямах такива очаквания. Особено в уния времена. Ти 2005-2006 година, кой правеше народна музика и то с живи хора, не с компютъра. И аз казвам, знаете ли, че тия рокли ги кроя аз? И те ме гледат. Да бе, да. Викам, да, така е. Аз в коронавируса се научих да кроя. А знаеш ли, че аз Ганчо Гарджев не съм го виждала никога на живо? Добре, що се спря точно на тази песен? Това е някакъв повик. Защото тази песен я пея от годините, когато бях ученичка. Ами на радиото да ми рекламира албума, можех да си го позволя 2-3 месеца и ми свършиха парите. Да. След това си направих един концерт в Пловдив, преди това в Добрич и всичко беше 0/0, но душата ми беше на мястото си. Ти летиш? Работя зад рецепцията много често, мога да разказвам много забавни случки около фитнеса и музиката, как хората в фитнеса не знаят, че аз се занимавам с музика, други пък се очудят, ти какво правиш тук, бе, тук ли работиш? Татко покани Георги Янев в къщи. Нали? Нещо е? И той каза на Георги Янев, че аз искам и Петър Ралчев. Той каза, давай да правим. Той те менажирал, заведи го при животните. Татко гледаше много 100 крави на бившото ТКЗС някога, нали, на село. И заведи Георги Янев при кравите. Смятай какъв исторически момент. После Георги Янев даже искаше и той да гледа крави, знаеш ли? Наистина ли не го изпита това нещо в живота? Не. И може би това е цената, проблем. От музика до личен живот. Определено. Всички емоции минахме. Благодаря ти още веднъж. И аз ти благодаря от сърце.